Добър вечер, мили братя и сестри. Дали сте чували точка от така наречените проповедници да кажат това? Никой никога не е видял Отца, а Синът го е изявил. И са твърди в изявленията си, защото не са прочели добре Святото Писание. Вижте, библейските училища не скарват проповедници, а скарват двойно повече лъжци. Те правят това твърдение. От Йоан 1,18. Никой никога не е видял Бога. Единородният Син, който е в лоното на Отца, Той го изяви. Но в същото Евангелие Исус казва това, Йоан 6,46, не че е видял някой Отца, освен онзи, който е от Бога. Той е видял Отца. Пише, никой човек не е видял Отца, но онзи, който е от Бога, Той е видял Отца. Сега закопчейте си коланите, тръгваме на пътешествие. Отиваме в Стария завет да видим проявите на Бог, където се показвал на мъже и на жени. Битие 32:29-30. И Яков попита и рече, кажи ми, тез моля те, името си. А той рече, защо питаш за името ми? И го благослови. Там, 30, и Яков нарече това място Пенуил, защото каза, видях Богът лице в лице, и животът ми се избави. И Яков нарече мястото Пенуил, защото си каза, видях Бога лице в лице. Сега кажете ми, това правилно ли е или грешно? Яков казва, видях Бога лице в лице. Вярно ли е или е грешка? Нима е трудно за Бог да се покаже, както си поиска и на когото си поиска. За Бог невъзможно няма, за Него е всичко възможно. Писанието дотне казва ли, всяко око ще го види. Изход 24:9-11. Тогава се възкачи тот Моисей и Аарон, Надав и Авиуд, и 70-те от старейшините на Израел, и видяха Бога тот на Израел, и видяха Бога на Израел, и под нозете му имаше нещо дочка като дело от сапфир, и като самото небе. По чистота, но той не простря ръката си върху избраните от Израелевите доч синове, и те видяха дочка Бога, и ядоха, и пиха. Тук не го виждал един, двама или трима, а 70 описват как изглежда. Свещеното писание не казва ли, при устата на двама или трима свидетели ще се утвърди всяко дело. Вижте, тук има 70, не ето един, нито да или три, а 70 човека. Сега отваряне книгата на Съдии 13:21-22. Ангелът Господен не се яви вече на Маной и жена му. Тогава Маной разбра, че това е ангелът Господен, и Маной каза, непременно ще умрем, защото сме видели Бога. Кой може да каже дали това е лъжа или истина? Писанието казва, и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Даром сте взели, и даром давайте. Свидетелите на Яхова означава как изглежда Бог, за това се нарича свидетели, но нашите свидетели от Алхабер си нямат. 3 Царе 22:18-19. И царят на Израел каза на Йосафат, не ти ли казах ли, че той няма да пророкува добро за мен, а зло? 19. И Михей каза, затова слушай словото Господне. Видях Господа как седнал на джоч престола си, и цялото небесно воинство стоеше при него, отдясно и отляво му. Има още доста цитата, където се твърди, че са видели Бог. А вие сега ще кажете, добре, де защо? В Йоан 1:18 пише, че не са никой човек не е видял Бог, правил никой човек. Но ако си Божий човек и Бог иска да ти се покажи, но трябва да се доближиш на Него, щом се доближават до Бог и Бог се доближава на теб. Откровение 4 глава от 1 стих надолу четем. След това видях, и ето отворена врата на небето, и първият глас, който бях чул като тръба да говори с мен, каза, възкачи се тук, и ще ти покажа това, което трябва да стане след това. 2 стих. И веднага бях в духа, и ето престол стоеше в небето, и на престола седеше един. Трябва да се доближиш при Бог с духа, тогава Бог ще ни се покаже. Но да знаете, който е в духа, вижда един, не вижда три. И веднага бях в духа, и ето, престол стоеше в небето, и на престола седеше един. И този един е Исус Христос.